сигурно, да. Това е Денислав Великов. Къде е Бон? Това е Траян. Траянов. Бош Траянов. Гош Странов. Оп. Оу, пропуск. Оу. Това е за белици. Виж. Готово. Серо. Селян Пантелеев. Сокъде. Пропуск. Тъпката, тъпката. Виреку. Селян Пантелеев, подава към Денислав. Селян Пантелеев. И в така. О, пропуск. Така. Фауз за Дмитър Саровски. И Петър Псанов. Към Теодор Василев. Оу! Кош! На тътката. Ай, се е токс. Оу! Три точки за... Селян Пантелеев. Три точки. Оу, къп. Грешен пас. Срана. Петър Сара. Дъжки. Кръка бележи. Пропуск тройките. Черно!
Ти, браво. Thank you.
5 разлика. Малко кафе. Казвайте. Thank you.
Настъпа! Настъпа! Опа! Ай, ти не работи. Не работи ти. О, се заеба. Спра! Табло спра! Табло спра, зайс! Бос, трая, зайц, не работи. А, не, тук работи, ама там не работи. Още пет. Да. Тук работи. Едно разлика.
сърсирам. Сърсирам. Смена. 56. Старт. Ай. Начало. 56. Thank you.
Pazar be. Pazar be. Price. Price. Veli. Veli. Veli.
Thank you.
Две. Две, да. Стопа. Thank you.
така.